Днес на обяд ЦИК огласи най-големия брой резултати от вота на живеещите в чужбина български граждани за избор на нов парламент на България. Изненадата бе 30%, най-висок за партията на Слави Трифонов Има такъв народ. Управляващите ГЕРБ-СДС са чак четвърти с 9%. Демократична България втори с 17,50%, ДПС заради масови организиран вод на бивши изселници, живеещи в Турция и отдавна забравили българското си, те дадоха 14%. Възраждане получиха 7,31%, също лека изненада. Гласуването извън границите на България бе при рекордна активност, може би 1,5 милиона сънародници по цял свят казаха кого предпочитат, мирно и търпеливо. Само 250 граждани не са успели да гласуват в секция в Лондон, която английски полицаи са затворили в 21 часа с нощи. Така, общо сумирани за сега, ГЕРБ и СДС водят с 25,6%, което им дава 72 места в парламента. Има такъв народ е с 18%, което са 50 места. БСП са под 15%, това са 43 места. Демократична България има 10%, това са 30 места. ДПС 9%, 28 места, значително отстъпление, както и социалистите. Изправи се мутри вън на Манолова към 5%, това са 14 места. Чака се обработка на още около 25-30% от гласове и трябва да се каже, че в много градове отговорниците от комисиите, носещи пакети с бюлетини с проведения вод, са били зарязани от главните инспектори на ЦИК. Някои на опашки пред и в зала Арена Армеец в София, в Пловдив, също Хасково, Кърджали. Оставени били да чакат до малките часове на нощта след практически 22 часа работен ден, цял ден. Във Варна хора са чакали нагъчкани в автобус пред Морска гара. В Стара Загора и Бургас пък директно по дъжда. Не случайно обидени в Панирната палата в Пловдив към 3 часа през нощта поискали да горят бюлетини. Хората предлагали да ги оставят на отговорно пазене, но никой не ги чул. Позната родна картинка. Може би наследената от комунизма бюрокрация, познанието за по-добре организиран, улеснен и заплатен бит на хората в чужбина през 21 век, накара българската емиграция да даде шанс на Слави Трифонов. Макар че в социалните мрежи вече заваляха негативни коментари за Чалгария и победата на чалгата. Може би хората харесаха простичко и ясно написаната програма на Има такъв народ за акции в краткосрочен план, която бе публикувана на уеб страницата им. С желание, например, за промяна на изборния закон, с повече улеснения за всеки български гражданин да може да гласува, съдебна система търсеща справедливост срещу престъпления, избор на главен прокурор от гражданите, нов закон за здравно осигуряване и финансиране на болници, но също така промяна и уеднаквяване на учебното съдържание, възраждане на науката, достойно заплащане в бани, ВУЗ, план да се подпомага и да влязат в управлението млади, образовани хора, увеличение на бюджета за култура, нови закони за авторско право и меценатство, да има модерна комуникация, предимно чрез интернет, модерна национална отбрана, допитване до народа за стратегически държавни решения, активно промотиране на качествен туристически продукт на България и приоризиране на българския турист. И доста още неща. Промени, които се искаха и при летните 160 дни на протести. Може би се е харесала позицията на Трифонов за компенсация на семействата, загубили работни места и съответно доходи заради тежката икономическа COVID-криза. Снощи Соев внезапно обяви, че има симптоми на COVID, така печели малко време за следващ ход. И поздрави гласопродавателите си с: обикновено след избори всички партии се обявяват за победители, днес победителите сте вие си поискахте властта и промяната е неизбежна. Има такъв народ написаха, че в никакъв случай няма да се коалират с ГЕРБ, БСП, ДПС и ВМРО. После Мая Манолова каза, че двете партии могат да бъдат партньори. Слави е открит защитник на президента Радев, който предизвика предсрочните избори, сега в силно пандемично за България време. И тук възниква въпроса дали Слави и Мая няма да бъдат вещо управлявани от Васил Божков Черепа, който избяга в Дубай, след като правителството на Борисов го погна с обвинения за неплатени над $500 000 данъци. Та дано да не продължава службата пред олигарси, а да се помогне на задушения с безумни норми и бюрокрация малък бизнес в България. Предстоят тежки преговори, кой с кого ще се събере и дали ще може да се сформира ново правителство. Каквото междувременно настоящият дългогодишен премиер Бойко Борисов веднага предложи да бъде съставен от експерти от различни партии.